Бачковския манастир беше само с един монах, на име Пахоми, дядо Пахоми. Да. Не е лош човек, но като всички останали си има и той своите слабости. Дядо Пахоми беше, много ме обичаше, между другото, много ме уважаваше, но си беше и первезен. Разкажи ми. Него го чуках. Отидох в хотелската част на хотела, аз знаех коя стая, но не си спомням коя част. Беше на втория етаж, но не си спомням коя точно номер стая беше. Беше на хотелската част. Дядото ме очакваше, монаха ме очакваше, беше си пинал, уиски, коли имаше, както сега нормално да посрещне един гост. И беше се вмирисил и той почна да ме опипва. Къде? По члена. Той започваше да ми разкопчава, бях пак с риза, почна да ме целува и му казах: дядо, можеш ли да отидеш да се изкъпиш? Той вика: да, няма проблеми, ще отида. И даже веднага си хвърли, вика: да, аз си защото бях на служба, имаше някаква служба, не си спомням, и вика: сега ще отида да се изкъпя. Съблечи се дюридюс, как се казва? Дебидюс гол. Чисто гол се съблече, както майка му го е родила. Космат ли беше? Космат е, да. Но ми направи впечатление, че си бръсни члена, че си... Да, от това. Аз даже му зададах този въпрос. Викам: ти не се бръснеш гърдите, това се таковаш. Вика: не си само ти. Отговори ми: не си, вика, само ти. И викам: дядо, ти какво правиш? Викам: ти се срещаш и с други хора. Да, вика, моето момче. Не ми казва, били ми го сложат, той се обърна, влезе, изкъпа се, направи си там процедурите. Каза, че трябва да си направи клизма. Въпросният акт, значи дядото си излезе от банята, беше наистина свеж, някакви такова беше сапуни нещо, миришеше хубаво, приятно, седна до мен, сложи си кърпа, халат и какво беше там. Да, кърпа мисля, че и седна там на диванчето. А ти вече беше ли гол? Не. Така? Не бях гол. Той ми предложи аз да вляза да се изкъпя, аз отидох да се къпя, нали, тогава се събляках гол. Да. Отидох, изкъпах се, той пък беше надървен, беше възбуден. Вече беше? Беше възбуден, да. И още като излязах от това, седнах и ме почна. Как те почна? Да ме целува, да ме прегръща. Нежно. Като жена ли те прегръщаше и целуваше? В смисъл, каква беше ласката му? Беше малко по-така, привъзбудено, беше по-твърдо, такова, как да ви кажа. Той се обърна и... Как се обърна? Опиши ми в каква поза. Ми обърна се и... Как беше сега нещо да ни такова... Обърна се и просто Прав, си ме хване... Прав, легна. Ние бяхме прави. Прави. Да. Обърна се... С гръб към теб. Да, и ме хвана за члена и си такова. И си служи го си сложи. там, да. Служи си там ако мазило. Лубрикант се казва. Или нещо да не, без презерватив бях. А какво мазило си сложи? Не си спомням, взима някаква от някаква кутия нещо. Олиото, това, което всъщност слагат за такива... Това е специално миро. Всъщност миро, който си... Църковното, което слагат в църквата. Да, за църквата. Искаш да ми кажеш сега, че той ти намаза члена в църковното? Да. Той свърши ли докато ти го... Чуках. Да. Да, свърши и той много бързо свърши, защото беше възбуден, защото не беше правил секс. Каза, че не е бил... Имала е много работа, не можело да се среща. Бил е превъзбуден. А той къде свърши? На земята. Добре, той пъшкаше ли докато ти... Дали стенеше? Да. Да. Откача. Всички попови са такива. Как стенеше? Направи го. Давай като жребеци. Жребче малко. Хубаво жребче. Закараха ме с кола, наредите ме закарат с кола да се припивам. И в един блик ми даде парите. Аз не знаех колко са, докато не тръгнах.